Времето е вътре в нас и ние сме във времето. Тази велика мисъл на гения на България Васил Левски намери своето потвърждение и чрез тази годишното 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Основната мисия на фолклора е да предава сътвореното от предците на следващите поколения. Тази борба с времето могат да спечелят само красивите и стойностните произведения на народните изкуства. А те ще бъдат спасени от забравата единствено чрез таланта и любовта на съвременните народни изпълнители – певци, танцори и музиканти. В това е силата и заслугата на хилядите участници в Старопланински събор Балкан Фолк. За 15 издания на събора участие в него взеха над 120 000 родолюбиви българи от всички краища на страната. Заедно с гостуващите ансамбли от 18 европейски държави, те превърнаха Балкан Фолк в родоначалник на възраждане на народното творчество. В това юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк участие взеха над 340 творчески състава, част от които ежегодни участници от самото създаване на събора. За други, това е първата им изява на великотърновска сцена. Ами още с откриването на този фестивал от 1998 година ние редовно участваме с нашия фолклорен състав. За първи път сме присъствали тук 99-та година. Въпреки тежкото време, което е за цяла България, намерихме средства и сили да се организираме и да изнесем тази програма. За първи път сме тук. Впечатленията са ни просто... Нямаме забележки по отношение на организация, а пък цялата тая пъстрота, която я виждате, все още по-силно повдига духа. Втори път сме тук. Миналата година не беше първия път, тази година за втори път. Всяка година нашата битова група участва в Балкан Фолк. През 2003 година за първи път стъпихме на сцената в Велико Търново. Няколко години подред бяхме тук. Много пъти сме участвали в вечерните концерти. 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк се проведе от 29 април до 16 май 2011 година в Велико Търново. Старопланинският събор е част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ с президент Илиян Николов и под патронажа на областният управител на Велико Търново, доцент Пенчо Пенчев. Участниците в Балкан Фолк представиха всички етнографски области на България. На сцените на събора колективите изнесоха стотици часове музикална програма от песни, танци, обичай. Всички сценични изяви на участниците засне телевизионният екип на студио Еврофолк. И според мен трябва да се излъчват такива предавания, да се правят такива фестивали, за да се запознава малкото поколение с фолклора ни. 5 или 6 пъти излъчиха наше участие, за което много благодарим, много сме доволни и сме много радостни от това, което виждаме. Всичките жени са се написали на едно лище, кога са предаванията на Балкан Фолк, фолклорна трапеза. Винаги ги гледаме всички и след това коментираме. Всички възможни канали, не, винаги сме по точното време, на точния час да слушаме и да се наслаждаваме не само на нашето изпълнение, на всички състави от цяла България. Тази година има една новост в Старопланинския събор и тя е излъчването на живо по интернет на концертите, които се провеждат тук. Как възприемате тази идея? Ами прекрасна е. Всяко ново нещо, което може да се предложи от технологиите, трябва да се използва, за да могат и младите хора да гледат тези събори и тези фестивали. Най-много младите хора използват интернет и аз мисля, че това е много добро начинание. Ами аз лично скоро се видях онлайн как даваме интервю в Приморско. Сигурно и това ще го видя. Чудесна идея да се записват и онлайн да се гледат чрез интернет. Ами много добре, защото имаме интернет в село, така че това е много хубаво.
всички го гледат. Гледат и предаванията, по които излъчвате нашето участие до сега. Мисля, че е още по-отговорна от гледна точка на участниците, което значи, че всичко ще се излъчва на живо, което за мен е много по-добре. Чудесно! Интернет е една много добра комуникация, която дава възможност на хората по цял свят да стават преки свидетели на случващото се. В чужбина ни гледаха и ни се обаждаха от Австрия, че са видяли нашите състави. Доказателство, че българската нация ще пребъде, е многохилядното участие в Старопланински събор Балкан Фолк на българи от всички възрасти. За това, как постигат тази приемственост в колективите си и какво ги обединява, разказаха самите участници. Обединява според мен любовта към танците, към песните, любовта към самодейното творчество. Обичта към фолклора, към народната песен, това ни обединява. Как се постига това ниво? Наистина сме изненадани. Много упоритост. И желание, да. Желание, любов към народната музика и танци. Напълнихте сцената, но и се представихте с отличен репертуар. Как успяхте да обедините толкова много хора и да ги мотивирате така заедно, ръка за ръка, рамо до рамо, да пеят и да танцуват? Това е желание от всички от тях. За да можем, нали, да запазим фолклора си и традициите, да ги предаваме на поколенията след нас. Имаме приемственост и дано да продължаваме да имаме. Виждате, възрастните са тук край мен, около нас. Те са хората, които носят в сърцето си духа и традицията. Поддържат ги, пазят ги, съхраняват ги и ги предават на децата ни. Вероятно, тук в състава има цели семейства. Традиция цели семейства. Да са тук даже майка, дете и двете деца, и дядовци, и баби, всички са тук. Аз искам да споделя нещо, че почти децата са на мои танцори преди години, които са били малки, бяха като тях, поразнаха, възпозеняха са. Сега имат деца, децата им играят. Ами децата, от когато могат да върват, от тогава са в читалището. Така сме закърмени ние, така възпитаваме и нашите деца от начало да заобичат народните песни и танци. Съвместната работа с децата е, че те издирват песни от изворен фолклор и представяме, заедно ги изучаваме, заедно ги представяме и на концерти. Пламъка задължително трябва да гори жив в няколко поколения. А предаде ли се на най-малките, тогава вече България ще има в вековете. Съхраняване и разпространение на традиционните народни изкуства. Тази задача стои пред стотиците фолклорни групи, участници в Старопланински събор Балкан Фолк. За много от тях това е мисия и дълг. Как издирват и пазят своите песни и танци, обичаи, ритуали и носии. Нашата цел също е такава. Нашия репертуар е съставен от автентични песни. Автентичните песни са темела. Това е основата на всички обработки, правени шедьоври. Ние трябва да го съхраним. Всичко ни е от извора, нали, от извора на Рупчус. Ние там сме четири села, които сме... Аз съм родопчаните. Истинските родопчани ги смятам аз. И всичко ни е от дядовци, от баби, от майки, от татковци. Ако ни легне, ако ни хареса песента, да ни легне на сърцето, дето се вика, да свие гнездо в нас, и тогава вече запяваме и не спираме. Ние изпълняваме автентични песни, стари, за празници, зависи от сезона какъв е. Имаме седенкярски, имаме жетварски, имаме хороводни, сватбарски и много. Репертуарът е изцяло от нашето село, от родно Писарево. Песните, които изпълняваме, са от Писарево и някои от тях са от региона. Обичаите, които пресъздаваме, също са характерни точно за нашето село, за Писарево. И в нито едно от околните села търсим това, което е невиждано, нечувано, и представяме просто уникални. Всичко е уникално. Това са песните на нашите родители, на баща ми, на майка ми. Имам от 375 песни бански, в
тях има и църковни и от тях черпиме извора. Стари бански песни. Песните сме ги събрали от нашите баби и майки, стар фолклор, автентичен фолклор за нашото си село. Как се изпълняват самоковските песни? Ами пеенето е двугласово, с викария и вълчария. Останалите припяваме. Ами вижте, това са носи, които са на 80-100 години, че даже и повече. Тук за много кратко време решихме да съберем, да минем из цялото село и другите села, нали, близки на нашето. И смятаме, че точно това е нашата носия, носията на Северозапада, и ние трябва все пак да я покажем. Това всичко, което го гледате, това е такано на разбоя, на стана, нали, на балото, всичко е такано, престилките, които са футите, поясите, на гръдници, довалети и така нататък. Това е автентичност. Чорапите са си оплели, опинците, това е автентично да се покаже момите, невестите, каквито са били на времето за празниците. Старопланински събор Балкан Фолк 2011 се проведе в 9 дни. Нашият разказ за случилото се на сцените и около сцените на събора започва сега. април 2011 година. Първият ден с музикална програма от 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Още в сутрешните часове около паметника Майка България във Велико Търново започват да се събират участниците. След продължителната подготовка на репертуарите си и дългото пътуване, те трескаво очакват своята сценична изява. С гордост показват своите костюми, наблюдават програмите на другите участници, изпълняват песните и танците си и, разбира се, не пропускат да направят и своите снимки за спомен. Първият концерт, първия ден на Старопланински събор Балкан Фолк, откриха децата от средно общообразователно училище Крум Попов, град Левски. Много се радваме, удовлетворени сме от това, че бяхме първи. Удовлетворена съм от изпълненията и възможностите на децата. И желаем на фестивала да продължи все така на такова високо ниво. А решихме да участваме с пролетните празните, тъй като те създават по-голямо настроение. Носиите, венчетата, всичко създава настроение. Ами песните, които са в музикалната композиция, са наши северняшки песни. Обикновено, и както спомена и госпожа Филипова, издирваме песни, които са от нашия роден край. Стараем се по всякакъв начин да можем да ги предадем на децата. И ето, резултатът е на лице. Сред отличените в първия ден на тази годишното издание на Балкан Фолк са колективите от София, Сопот, Хисаря, Червен бряг. В края на деня съставите, очакващи своята изява и в вечерния концерт, се хванаха заедно на голямо хоро. Официалното откриване на 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк и на втория национален шампионат по народни изкуства Еврофолк се проведе на 30 април. Добър вечер, уважаеми участници! Добре дошли на Старопланински събор Балкан Фолк в Велико Търново. Вече започна неговото 15-то юбилейно издание.
Основното събитие на музикални празници Еврофолк 2011 е фестивалът номер едно в Европа за традиционни народни изкуства Старопланински събор Балканфолк. Уважаеми дами и господа, сега ми позволете да дам думата на господин Калоян Николов, директор на фестивала, за официалното откриване. Благодаря на всички присъстващи, благодаря на всички участници. За 15 години на сцените на Старопланински събор Балканфолк преминаха повече от 120 000 участника. Искам да благодаря специално и на художествените ръководители на тези групи, на всички читалищни деятели, всички, които обичате фолклора. Без вас това голямо мероприятие няма как да се случи. Голяма чест е за мен да открия 15-то издание на Старопланински събор Балканфолк и втория национален шампионат по народни изкуства. Да ви е честит! В празничния 1 май и на сцената на Старопланински събор Балканфолк е истински празник. За участие в събора в Велико Търново пристигат певци, танцьори и музиканти от различни градове и села на България. От малкото родопско село Малево, от пловдивското Златитрап, от силистренското село Ситово, от новозагорското Стоилво и Вода, тетевенското Рибарица, Тачак и от Каварна и София. Всеки от съставите дава всичко от себе си, за да се представи достойно. Програмата започва с нацвирване на две родопски гайди – на плевенчанина Румен Марков и на Димитър Сиваков, потомствен гайдар от планината на Орфей. Кога за първи път дойдохте тук? Значи този път ни е четвърти. Най-напред сме представили с обичай бяхме Сидянка, Главеш, Малевска попрълка и Еньовден. Да, Еньовден. А сега вече решихме да не е с обичай, да бъде нещо малко по-различно. Просто за нас това е празник. Празника за всички хора. Като гледах тук и жури, като гледах и други, просто от зрителите, как се възхищаваха. Това е храна за душата. Нашето читалище тази година навършва 80 години. На 7 май ще отпразнуваме 80 годишнината ни. Тези, които ги виждате тук, танцорите, са от първи клас в читалището, но този състав е създаден преди 2 години. Много се радваме, че днес сме тук. Ние си направихме една екскурзия. Търново е много хубав град. Имаме много състави, до година ще доведем пък други. Благодарим. Това са жени от клуб на пенсионера Радка Челушева, град Каварна. С много голям ентусиазъм и с много тръпка се събират и пеят, имат желание. И аз се прекланям пред това, което правят. Стремим се да бъдат песни за морето, тъй като сме си подбрали и подходяща униформа. Трябва да запазим България, трябва да запазим и нейните обичаи, и фолклор, и традиции. Времето на 4 май не е особено приветливо, но за това пък историческото читалище Надежда в Велико Търново гостоприемно отваря врати за участниците в този ден от съборната програма на Балканфолк. Дневният концерт откриват танцьорките от добруджанското село Крапец.
Последователно в програмата се представят и състави от Самоковския край, Горна Оряховица, Плевенско, Русенско, Пернишко. Сред любимците на публиката са ученическите състави от Омуртаг и Добрич. Ами аз от много години, от като завърших 7-ми клас, от тогава участвам в състава. На много места сме ходили, много си обичаме песните. Песните от вашето село ли са само? Си от нашия край, наши песни. И старите ги пеха, от тех сме научили тези песни и сега продължаваме да ги пееме. И сме много сплотен колектив. За първи път участваме тук на този фестивал и сме просто възхитени. Тук се чувствахме просто изненадани от наградите, които ни се предложиха и изпълнението, което направихме. Ами състава съществува от около 2 години. В него участват както ученици, така и учители. Тоест опитваме се съвместно да играем, да танцуваме, да пееме, да развиваме местния фолклор. Това ни е второто участие в Велико Търново. Имаме едно участие в Приморско. Ние много се радваме на DVD записи. Чудесно средство за съхраняване на фолклора. Да прилагаме съвременните технически средства, оптични носители, интернет. То това е бъдещето сигурно. Нали, да можем да се радваме на нашия фолклор по всяко време и навсякъде, където се намираме. Това са ученици от 9-ти и 11-ти клас хореография и някои от тях участват за трети път в Велико Търново в различните години. Какъв е репертуара на състава? Предимно български народни танци, но се опитваме да правим малко в по-съвременно звучение, както видяхте на един от танците. Обичат българския фолклор, емоцията, това е водещото. И когато е комбинирано с представяне на друго място, още повече се заразяват. Май 2011 година. Почивния съботен ден в старопрестолния Търновград посреща десетки колективи. Всички участници пристигат с усмивка, вълнението от предстоящата изява е голямо. Заради големия брой на участниците, организаторите провеждат концертите на 2 сцени. Пред паметник Майка България и пред паметника на царете от Второто българско царство, Асеневци. Радвам се, че ни помните от миналата година. Винаги идваме с огромно удоволствие. Винаги сме безкрайно щастливи да пеем на тези сцени. А днес съм още по-удовлетворена за това, че пяхме на паметника Асеневци. За първи път сме на този паметник и изтръпнах премисълта, че пее на такова велико място, заедно с децата. Какви са мечтите на един ръководител, свързани с тези деца? Първо искам да ги видя доволни от себе си, обичащи песента, българската песен. Да видя лицата ми изпълнени с усмивки, гренали от това, че пеят България, българска песен на български празник. С много силни програми, в този ден от 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк
се откроиха певческите групи и танцови състави от Нова Загора, полски тръмбеж, село Ветрино, София, Дупница, Банско, Гурково, село Сенокос, Русе, село Калековец, Раковски, Бяла и много, много други. Този състав е сътворен, така бих казала, през 1968 година. Репертуарът ни е от много области на България. Не е само Шопския край, имаме Шопски, имаме от Северна България, имаме Тракийска, имаме пирински песни, които много харесваме, страшно много харесваме, родопски песни. Ми обединява ни песента. Много обичаме да пеем, всичките жени обичат да пеят. Направихме нови танци, постарахме се те да бъдат от различни етнографски области, при това сложни танци, бих казала, със сложни ритми, неравноделни тактове, смесени тактови размери. Радвам се, че наистина успяхме да съхраним едни хубави танци, които носят наистина българския дух. Обичам традицията и искам тя да бъде съхранена такава, каквато я познаваме. Работят колективите в Раковски. Какво ги сплотява и поддържа това ниво? Определено много добре са сплотени като колектив, като хора. Те са много добродушни, всеотдайни към работата и най-вече имат хъс за песни, за танци. Танцовия състав, благодарение на нашия нов ръководител, разшири сериозно спектър. Освен тракийски танци, имаме заучени вече добруджански, както видяхте, шопски танци, предстоят пирински, родопски. Въобще искаме да представим всички фолклорни области в България. Вие бяхте неотлъчно с тях на сцената и около сцената. Какво чувства един ръководител, когато неговите възпитаници са там, пред публиката, пред камерите? Много силно вълнение и наистина удовлетворение от това. Сега доволна ли сте? Да, много съм доволна. Благодаря на всички. Следобедните часове пред паметник Асеневци своя репертуар изпълниха и участниците от народен хор Явир, град Обухов, Украина. Народният хор Явир получи от журито специална покана за участие в вечерния концерт, на който украинските гости изпълниха «Хубава си, моя горо» и спечелиха сърцата на българската публика. Неделя, 8 май 2011 година. През целия ден времето отново е неблагосклонно.
Затова концертът се проведе в драматично-музикален театър Константин Цисимов в Велико Търново. Пресъздаване на народни обичаи се отличиха съставите от бургаското село Факия и групата от каварненското село Челопечене. Дай, ментичка да се почерпи за бабинка. Да се живе, драма. Изявиха се и състави от Плевенския край, от Варненско, от Пазарджишко, Ботевградско, Велико Търновско. Журито остана очаровано от изпълненията на певиците от град Кнежа. Атрактивна програма изнесоха гостите от град Берово, Република Македония. С подновен репертуар се представиха и формациите от поповското село Паламарца. Ние сме вече за трети път участници в Балкан фолк, а два пъти и в Еврофолк. Изпитвали сме всеки път огромно удовлетворение от докосването с фолклора от различни области на България, тази година и на чужди фолклорни състави. В сърцата на капанците от Паламарца гори силно огъня на родолюбието. Те с много обич и постоянство поддържат традициите, обичаите, народния край на Капанското и за тях вече е приоритет да го показват на все повече хора. Ние се явяваме за втори път на този фестивал, само че сме се явявали с фолклора, сега се явяваме с стари градски песни и с обичая Бабин ден. Читалището ни, макар че е малко село Челопечене, община Каварна, има три състава. Днешният ден беше много приятен за нас, защото се представихме отлично, може да се каже. Връчиха ни куп дипломи, отличителния знак на Балкан фолк, покана имаме за Слънчев бряг. Стараехме се колкото може по-добре да се представим. Ние се радваме такива млади хора като вас да наканят и да продължават нашите традиции. Селището в момента е останало само 176 човека, от които хоровия състав е около 20. Смесен състав от жени и мъже. Нека да кажем, че колективите, които вие водите, традиционно участват в Старопланински събор Балкан фолк. Какво ви привлича точно към този фестивал? Тук те има какво да учат. Нали, гледат много състави с различен репертуар, различни жанрове. И има интересни неща, така че и на тях им е интересно и самите те се държат да дойдат. С разнообразна и много силна програма е и 11 май 2011 година. На сцената в читалище Надежда, град Велико Търново, участниците в Старопланински събор Балкан фолк изнасяха своите репертуари през целия ден. Отново съставите са от цяла България. От монтанските села Доктор Йосифово и Студено Буче до странджанското село Ясна Поляна. Концертът започна с туристически песни на децата от град Горна Оряховица. Продължи с северняшки фолклор от Монтанско, Габровско, Велико Търновско, Русенско. Своя фолклор представиха и колективи от Пловдивския и Бургаския край. С обичай Василюв ден участваха малките артисти от Севлиево.
акцент в програмата поставиха представителите на детски комплекс в Асеновград. Групата за автентичен фолклор съществува реално от 2007 година. Много се радвам, че всичко това и вярвам, че няма българската народност, българския дух, имайки ги всичките тези хора, никога няма да. Всички, които са дошли тук, да видят какво значи, да усетят какво значи българския фолклор, българската традиция, българските обичаи, нрави и духа на българина. Заспала е тежка, подкала черешка, не видяла дежка, бой обра черешка. Заспала е тежка, подкала черешка, не видяла дежка, бой обра черешка. За втори път сме на Балкан фолк и благодарим много на организаторите, че има такова нещо, където да се покаже нашият хубав фолклор. Ние сме група за автентичен фолклор. Изпълняваме основно песни от нашия Габровския край и то основно от Жълтеж. Групата ни се казва Колювенков. Кръстена е така, защото песните, които изпълняваме, са предимно, така да се каже, негово наследство. Благодарим на всички, които бръкнаха в раклите и извадиха каквото можеха да ни дадат. Единственото нещо, което сами сме си направили, това са ризите. Много добре се чувствам, защото ето го резултат от моята работа. Радвам се, че децата се пяха много добре, че се представиха много добре, както и групата, така и солистките. Благодаря на всички деца и да се надявам, че занапред ще продължават да се развиват така. Пеенето е сложен процес. Труда е... Винаги трябва да се полага труд. Някои дечица за първи път участват на този фестивал, някои за поредна година, но ето, аз съм щастлива и доволна от моята работа. Доволни ли сте от представянето си, деца? Да. Какво ви костваше, за да стигнете това ниво? Ами, изключително много труд. На първо място желанието и себераздаването на самите деца. И също така трябва да се каже, че това се постига и с многогодишен труд. Не може за година-две да се постигне това ниво. Според мен всичко идва, докато децата са по-малки в семейството. Защото просто се личи, когато едно дете дойде с голямото желание, то самото да иска да изучава гайда. Явно в семейството, в рода има такива корени. Плюс това родителите са много важен стимул на децата. Те ги съпровождат навсякъде, идват, помагат им. Мотивира да започнете работа именно с деца? Обичам децата и ми харесва да виждам труда си на сцената. По принцип трудно се работи с деца, трябва човек да има много търпение, но с любов всичко се постига. Благодаря ви за това интервю и за прекрасните изпълнения на сцената. Довиждане, деца, до нови срещи! Довиждане! Петък, 13-ти, се оказа хубав и успешен за всички участници в Старопланински събор Балкан фолк. Колективите от разградските селища Сайдол и Лозница бяха сред първите в дневния концерт. Малките лазърки от Долни Дъбник зарадваха публиката с прекрасно танцово изпълнение. След тях изяви имаха и няколко колектива от Русенския край. Стари градски песни изпълниха състави от Девин и Созопол.
Впечатляващо участие отбелязаха и танцовите колективи от София, танцов състав Банке и фолклорен ансамбъл Горна баня. Своята лазарска благословия с хубави народни песни отправиха и момичетата от вокална група Музикална дъга. Кое ви върна тук на тази сцена, на този събор? Върна ни хубавата организация на събора и той, че има добро представяне по медии, по телевизии. И най-много заради това се върнахме пак след няколко годишно прекъсване. Кое е специфичното за песните, които вие изпълнявате? Значи атракцията иде от там, че се стремим да пееме, понеже всичките сме там от Велинградския район, Чепинското корито. Корена ви от там? Да, от там. И много рядко мъжки групи се явяват и на такива места и мъжките гласове като зазвучат и той е типичен бордон там в гласа, като зазвучи и атракцията се получава. Колко песни знаете? Много, между 350-400. Тая година решихме пак наново да посетим Търново и той е чудесен фестивал, който действително нали, дава отражение на фолклора като цяло и с изявите си и с самодейците, които са тук в вашия град. Разкажете сега за новостите при вас. Тази година доведохте деца. Да, така е. Стараем се от време на време просто да си направим нещата така, че с всяка година нали, те да изглеждат по-добре. Подрастващи трябва да приемат традицията, така че това е едно осигуряване на една приемственост между групите в фолклора. Репертуара ни предимно е смесен. Смесен е, защото населението ни, което е при нас, е смесено. То е от различните региони в България и затова ние пееме както, примерно, песни от Разградския край, които сега преобладаваха, така пееми доброжански песни, които преобладаваха пък при младите, при малките деца. И също така имаме и от Търновския край. За нас е едно невероятно преживяване, когато дойдем тук на вашата сцена. И за напред мислим да идваме, да бъдем просто редовни. Нека да кажем колко състава има читалището в Долни Дъбник. Ами специално за танцовия състав са три възрастови групи. Това е средната възраст между 8 и 12 години. Ако успявате да привличате към читалищната дейност такъв голям брой деца от най-малки до най-големи? Ами основно първо започваме от детската градина. Значи първо започваме с групите от там. Голям интерес. Имаме доста деца. И главно ги стимулираме чрез такива участия, каквито е днешното, примерно. За тях това е голямо преживяване, както и да отидем на морето, както ни поканихте, с много концерти, много други мероприятия. май 2011 година. Денят, в който най-голямо участие имат детските състави. Едновременно на двете сцени на Старопланински събор Балкан Фолк концертите откриха представители на ансамбъл Българче към детски комплекс в град Велико Търново. Най-малкият хор на ансамбъл Българче състои се от 25 деца, от 5 до 9 години. Всичките пеят, някои са за първа година, някои пеят вече 2-3 години, но повечето са за първа година. Работихме много усилено, децата са много музикални, много даровити, родителите са също много на вид, имат голямо отношение към българската народна музика. И за това резултата, който постигаме тук на Балкан Фолк е много добър.
Какъв е репертуара на хора? Ами, предимно е от селяняшки песни, по-леки детски песни. Правиме и двуглас. Освен на пеене, на какво друго искате да научите тези деца? Ами, да бъдат най-вече българи, да ги научим на българщината, да уважават българското. Благодаря ви за това интервю. Рали, кажи няколко думи за себе си. Колко си голяма? На 9 години съм. От кога се занимаваш народно пеене? От 2 години. Как се чувстваше тук на сцената? Ами, добре, малко притеснена, но предполагам, че се справи. Хей, една се, една се, друга питаха, хей. Радвам се, че въпреки за първи път малката Ралица се явява, тя достойно се представи, горсен със своите ученици, виждам голяма любов, голямо желание за изпълнение на българската народна музика и съм сигурен, че в техните ръце българският фолклор ще бъде съхранен и ще продължаваме своите традиции. Трудно ли се мотивират децата и младите хора да свирят именно народна музика на народни инструменти? Зависи от децата, зависи от хората, но специално при тях има голяма любов. Това е по наследство, нали, знам, че техният род има хора музиканти и радвам се, че тази любов към народната музика се е предала и надявам се да продължи и след техните поколения. Нека да представите изпълненията, с които ви чухме. Какво свирите, Рани? Аз свирих шопска реченица. На колко годинки? На 9. А от кога се занимаваш със свиране? От 1 година. Нека и ти да се представиш. На колко години? На 12. Колко време се занимаваш с музика? От 4 години. А какво беше произведението, което изсвири? Елиза на копанта. Какво ще пожелаете на децата, които в този момент гледат? Ами, да продължават да се развиват, защото българският фолклор е нещо много хубаво. През целия 14 май участията на детските колективи се редуват. Организаторите посрещат деца от Априлци, Тръстеник, Плевен, Царевброд, Садово, Пловдив, Минерални бани, София. С участие на 120 деца се представиха формациите от Габрово. Днес танцуваха 120 деца специално на тази сцена пред паметника Майка България в Търново. Прекрасна сцена с много хубава публика. Най-хубавото, което е, че пролета, когато доведе слънчицето, на открити сцени е най-приятно за танцуване. И харесвам също така и организацията на самия фестивал. Успяхте ли от миналата година да видите записи от предавания, в които децата участват? Да, даже в интернет наскоро проверих, не бях проверявала до сега. На три пъти виждах състава как е в шапката на самото предаване от миналата година като реклама за фестивала, което много ме радва. Имаш ли отзиви от другите? Разбира се. Така се записват децата заради тези реклами. Започват се повече деца да заобичат фолклора. Радвам се, че се връща вече и при децата. Хубаво е за децата да се занимават специално с фолклор. Впечатляващо беше наистина. Живот и здраве ви желая и продължавайте, поддържайте този дух в Габрово, прообщавайте децата, мотивирайте ги, а ние ще ви чакаме всяка пролет тук. Благодаря много, пак ще... Силни изяви на 14 май имаха и колективи от генерал Тошево. От павликенското село Карайсен с обичая сватба, мъжката група от врачанското село Зверино, формациите от Костенец, от село Овчарци и село Голешово, певиците от Кардам, съставите от Белослав,
от Долна Малина, Александрово, Червен бряг и много, много други. След голямото народно хоро на участниците в вечерния концерт на 14 май се проведе официалното закриване на Старопланински събор Балкан Фолк и втория национален шампионат по народни изкуства Еврофолк. Благодаря на всички участници в Старопланински събор Балкан Фолк и втория национален шампионат по фолклор. Събрах се тази година над 7000 човека да участват на този фестивал. 340 групи мериха сили на тези сцени. Благодаря на всички, които успяха да намерят сили и средства да поддържат българския дух жив. Благодаря на всички от сърце. Дами и господа, изключително съм радостен, че имам възможност да ви приветствам. Велико Търново повече от 14 дни стана център на българския фолклор. По този начин в програмата взеха участие както утвърдени изпълнители, така и млади таланти. По този начин ние можем да съхраним българското и да предадем на бъдните поколения. Бъдете живи и здрави и до нови срещи! Съвсем съзнателно в края искам да благодаря на организаторите, на всички изпълнители, на техническите лица за провеждането на двата форума. Май, последният ден с концертна програма от 15-то юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк. Заредени с енергия и ентусиазъм от предстоящото участие, стотици деца, младежи, жени и мъже пристигат в Велико Търново, за да дадат своя принос към общото дело – съхраняване и популяризиране на българския фолклор. И в този ден колективите са от всички области на България – Кюстендилско, Самоковско, Пловдивско, Русенско, Великотърновско, Плевенско, Софийско, Ямболско. Специално участие отбеляза и македонският състав от град Кичево. Овој состав постои 12 години. Во својот состав има преку 100 членови, поделени во повеќе групи према возраста на децата. Има учествувано голем број фестивали ширум Европа. Овој состав покрај кореографирани ора има и изворен фолклор, има снимено своје DVD со народни обичаи, значи во живо. Покрај ова точка што ја видовме денеска, имаме уште 16 кореографии, што се на нашиот репертуар. Костумите се многу хубави. Женските костуми се оригинални и се преку 100 години стари. Зачувани од прабаби и пренесувани од колено на колено. И ние ги презентираме вака најубаво. Тоа е најрачна работа што не може да се најде сега. Става е създаден преди 8 години. В това същото читалище сме започнали с 2-3 дечица. В момента са 40 деца. От 5 годинки започват да репетират. В момента представиха шопски танци, играят северняшки, тракийски, пирински танци имат много поставен. Нека да кажем, че вие бяхте отличен за труда си, за вашата работа. Журито ви отсъди едно високо звание, маестро. Получихте много поздравления за него.
Как го възприемате? Как се чувствате? Пожелавам го на всички колеги да го получат за труда, който полагат. Много добре, разбира се, когато има оценка и от жури, и от родители, и от деца. Това е най-голямата благодарност за труда и признание за усилията, които полагаме. Когато се готвиме за вашия фестивал, ние се зареждаме с много енергия, с много... някак си искаме да покажем това, което знаеме. Аз се занимавам също и отдавна искам децата да ги включа, но сега просто една мечта, тия 4 деца, които ще доведат повече, искам да покажа, че има приемственост в Сафарева баня и трябва да продължиме така. Още един път ви благодаря за това, че ни поканите и вярвам, че никога няма, докато аз мога, ще правя всичко възможно да ида в нашите фестивали. Благодаря. Петнайстото юбилейно издание на Старопланински събор Балкан Фолк завърши успешно. Организаторите отчетоха силно участие на колективи от всички етнографски области на България. Участваха от 4-5 годишни деца до хора на преклонна възраст. На раздяла, мнозина от участниците пожелаха да изкажат благодарност към организаторите на Старопланинския събор по случай неговото юбилейно издание. Аз пожелавам на всички тях да бъдат здрави, да бъдат така всеотдайни към нашето изкуство и да доказваме, че можем да предаваме нашия фолклор от поколение на поколение. Нека да бъдем ние учителите. Да има все такива борбени организатори и да има винаги такива мероприятия, за да може да се показва красотата на българина в миналото и сега и да привличаме младите хора. Пожелавам попътен вятър на всичко, което сте започнали, защото така трябва. Продължаването на традициите на Старопланинския събор Балкан Фолк е основна заслуга на участниците и техните ръководители от читалищата, училищата, общините на цяла България. Организаторите се прекланят пред родолюбивото им дело и сърдечно благодарят на всички тях. На раздяла участниците обещаха нови срещи и участия в музикални празници Еврофолк и през лятото на 2011 година. На нас, разбира се, желая да участваме, например, през лятото отново на някои от вашите форуми. До среща кога? В 1, 2, 3 юли в Приморско. 12 юли в Слънчев бряг. Надявам се да се видим и в Приморско, и в Несебър. Сега се подготвяме за посещение на Римини Италия май месец. Живи и здрави и до скоро!